Хей, здрасти! Аз съм Илана и ти си моят канал Илана Балашева. Днес реших, че ще ви покажа разтяганията, които за мен бяха най-ефективни за направянето на шпагат, за да седнете на шпагат женски и също след това да надграждате, не знам точно как е на български, но на английски е oversplit. И да, като според мен с тези разтягания можете възможно най-бързо да го направите, но все пак искам да кажа, всички сме различни. Едини ще го направят за един ден, други за една седмица, трети за повече. Нормално е. При всеки е различен този процес. Но както и да е. Нека да започваме. Сега, ще започна с напът, в който ще си вдигна ръцете. Много е важно да се вдигнете ръцете, за да се разтегнете по-добре. И ще седя така 30 секунди. Сега за по-добро разтягане в предния крак ще си сложа лактите на земята и отново ще седя така 30 секунди. Като е много важно да се опитате да го направите максимално. А сега ще си опъна предния крак и ще си сгъна задния, като е важно пръстите ви да сочат нагоре по ето този начин. И за най-добро разтягане ще се опитам да се разтегна на външната страна на кръга, който съм си опънала. И отново ще седя така 30 секунди. Защото е много важно ето тази част на кръка да бъде разтегната за шпагатите. Сега ще направя всичко на десния крак, т.е. на другия ми крак, като отново ще седя на всичко по 30 секунди. И сега, понеже, както казах, тази част на кръка е много важно да бъде разтегната за шпагатите, ще седя 10 секунди по ето този начин. И още 10 секунди по същия начин, но седнала. И защо 10 секунди? Защото много ме боли. Много го мразя това. Много боли. Както и да е. И сега следващото нещо, което ще направим е да седим на шпагат. Защото това е най-добрият начин да седнеш на шпагат. Като може да правите, ако още не сте сегнали, може да използвате нещо да сложите отдолу, така че да може да... Боже, какво? Не знам какво правя. Озучаващата Йони не разбира какво да озучава. Стига да преди малко го снимах. Може да... Може да вземете нещо като ето този чувал, който аз ще изпълня. Може да използвате възглавница. И да го сложите, като трябва да е високо достатъчно, така че да може да си вдигнете ръцете. Като това ми помогна в началото, но само малко го правих, след това спрях да го правя, защото все пак е по-ефективно без. Но в началото това доста помага, така че може да го пробвате. И за всеки следващ път да намалявате височината на нещото, докато накрая седнете. И след като седнете, вече може да започнете да правите повече, да надграждате. Като аз, например, тъмън седнах на левия ми шпагат. И затова сега по една минута се разтягам така просто, без нищо. И след това от ето тази височина, от това столче, като слагам пантол, защото иначе боли, защото е много твърдо. Като аз всеки ден се разтягам, или почти всеки ден, на шпагатите се разтягам на всеки шпагат по 2 минути, освен на разтягането, които ви показах преди малко. Така че да. А с десния крак се разтягам. По 1 минута от дивана, но тъй като и на него от началото бях от столчето, нали, но почнах да
увеличавам височината, като от дивана вече мога да седна, затова се разтягам и от стол, но все още не винаги успявам да седна от дивана. Съжалявам, че вероятно си мърдам устата по друг начин, но както и да е. Съжалявам също, че не ви показах реално нещо, кой знае колко в това видео, но просто това е най-добрият начин да го направите, като седите на шпагат. Да кажем, когато рандом ли си седите на телефона и не правите нищо смислено, може да седнете на шпагат и да правите също нещо. Да. И също, колкото по-често го правите и за колкото повече време, очевидно е по-добре. Съжалявам, че сега вероятно е черен екран, но не снимах, а пък след това реших, че искам да кажа това. Това видео е малко странно. Както и да е. Чао! Това беше днешното видео. Надявам се, че ви е харесало и ви е полезно. Отново ще кажа, различни сме, така че на едни ще им отнеме по-малко, на други повече. Но за мен тези разтягания бяха най-ефективни. Благодарение на тях успях да седна на шпагат много бързо и аз ги правя всеки ден и вече имам доста, нали, може би сте видяли, вече мога доста повече даже от шпагат да правя. Съжалявам, че не мога да се изкажа. Да, ако ви е харесало и ви е полезно, не разбирайте да дадете палче нагоре. Също ме последвайте в социалните ми мрежи, всички, Instagram, Twitter, тези в описанието са. Ето тук може да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката. Ето тук може да гледате някое мое предишно видео. Аз съм Илана Балашева. Това беше 12-то ми видео. Чао и не забравяйте да мечтаете!